Здравейте, аз съм Петя Кръстева и обичам пътешествията като повечето от вас. За мен е истинско удоволствие да се върна към края на миналото лято, за да споделя впечатленията си откровено с вас за едно много красиво и вълнуващо пътешествие. Определено имам слабост към островите и за това едноседмичното ни плаване с кораба Celestial Crystal Cruise за мен бе като чуден сън в Егейско море, защото всяка сутрин се будехме пред нов остров, който ни разкриваше красиви гледки и мистериозни истории. Разкази за минойската цивилизация, за места и герои от гръцката митология на остров Крит, статуята на Венера Миловска на живописния Милос, акрополът в Лимнос на остров Родос, изгнанието на Йоан Благослов на Патмос и незабравимите залези в Санторини и Миконос. Винаги съм казвала, че ако човек иска да се поглези и да пътува в лукс, то това е круизът с главно К. Celestial Crystal Cruise напълно оправдаха очакванията на всички пасажери. Хората на кораба бяха мили и приятелски настроени към нас през цялото време, от капитана до отговорниците по каюти. Готвачите бяха в стихията си, предлагайки прясна и вкусна храна в пет ресторант. Забавленията? Ого, на кораба те не спираха. 7 различни спектакъла всяка вечер на певци, акробати и балетисти, като Cirque du Soleil. Не се шегувам. Много песни и латино-танци с кубински музиканти в пиано-баровете. Веселие до зори в чудната дискотека на последната палуба. Почти под звездите. И сега, като се замисля, това не бе просто ваканция. Това бе истинска инжекция, зареждаща всичките ни сетива на макс с незабравими емоции. Спомени, пожелавам го от сърце и на вас, защото животът е книга, която можем да четем дълго, пътувайки по широкия свят. В противен случай оставаме на първа страница.